присъствието в планината е въпрос на цивилизация. Нецивилизованите хора седят в дворовете с кокошките. Това е ужасно и ако ние искаме да излезат нашите деца от дворовете с кокошките, а не да седят до бабите, ние трябва да им покажем живота такъв какъвто е. Но днес, съвременния, модерния, защото това възпитава начин на мислене. Това възпитава отношение към природата, отношението към другите хора. Това са много важни неща, за които, за съжаление, в България не се говори. Тези, които наричат себе си защитници на природата, са престъпници. Те унищожиха на Витоша 80 000 декара гора. Абсолютно умишлено. Сега човек нормално да се запита колко хиляди или колко милиона кубически метра дървен материал има и кой изкара тези пари. Така че такива хора не могат да наричат себе си защитници на природата. Второ, аз искам да видя в България първо защитници на хората, защитници на децата, а не защитници на дървета и камъни. Защото за мен всяко дете е неизмеримо по-важно от цялата гора. Затова ние първо трябва да мислим как да защитим и духа, и здравето на децата, как да осигурим тяхното възпитание, тяхното интелектуално развитие, а след това да говорим за камъните и дърветата, още повече, че вече стана ясно тези защитници какво защитават? Нищо. Когато някой им даде някой лев на ръка, тези хора мълчат като глухонеми, защото аз тях не съм ги чул 20 години да кажат една дума за престъпленията в Каолин, да речем, където всяка година на нарушението и на законите, а и на приватизационния договор беше на много милиони лева. Те по този въпрос мълчаха. Следователно, те нищо не защитават. Те просто изкарват едни пари. Защо срещу Банско? Защото за това им се плаща на тези хора. Знае се, вече е и публично известно, че един швейцарски фонд за последните 10-12 години е дал на тези хора 22 милиона швейцарски франка с една единствена цел – да пречат и да спират на развитието на зимния туризъм в България. И сега ще ви кажа защо. Точно преди Коледа, около 15-16 декември, АДАЦ, това е германски автомобилен и туринг клуб, една огромна, могъща, много авторитетна организация. Списанието на АДАЦ направи класация на курортите в Европа, къде е най-добре да се отиде за Коледа и Нова година. Абсолютният номер едно беше Банско. Абсолютният номер едно. Списанието на АДАЦ е декемврийския брой. Това е писан текст, то не може да бъде някой да излъже или да си го измисли. Значи, ето какво им пречи на швейцарците. Това им пречи. Защото голям контингент хора и все по-високо платежни туристи ще идват в Банско, което значи ще напускат техните курорти. И те какво намерили са лесното решение? Ще платят на едни наши продажници, които да казват, ние сме защитници на природата. Всъщност, те са защитници на парите, които им дават швейцарците. Простичка работа. Доста време нямаше правителство. Там някакви ментърджи, нали, Орешарски и така нататък, това не са правителства, както и служебните, които са ограничени и по време, и по правомощия. Така че сега, когато вече имаме нормално, стабилно правителство, аз очаквам много бързо нещата да се разрешат, а и такива са сигналите, които дава и премиера Борисов и Министерския съвет. Разбира се, ще има ред сълзи, ред сополи. От страна на тези хора ще съберат сигурно на Орлов мост пак 50 човека да кажат, ние протестирайте колкото си искате. Само че вместо да протестирате, най-добре да се метнете в Перловската река, да турите край на вашите мъки.